Някой чува ли за тази игра на име Майнкрафт? Гледайте скина. Ако сте чували за тази игра на име Майнкрафт, напишете в коментарите. Който е чуя, значи е бил готин, както и аз бях на Майнкрафт. В миналите времена, не в днешни, бях готин, защото... ето като изплита. Защо ли? Защото хората... Аз ги казах, че има добри светове на Майнкрафт. И тъй какво като имаш. Така че имаш, не значи, че си добър. После се досах и почнах да читвам. С кодове, геймод, сет нещо си там, тайм. Такива работи и детям като почнах да читах, останах още по-добър. Но на тема читове, Survival не съм много добър, но едно нещо е важно. Да поддържате спокойствие. Тоест, ако не поддържате, може да гледате в контрол или нещо такова работи. Оф! Няма левли. Може да изпуснете нервите и така да му кажете, аре, сега ще видиш. И после го изложите и му кажете, читове. Сега, този свят, който в момента съм в него, е читърски. Само в приключване геймод, сет тайм и такива работи съм правил в този свят. Но не всички съм ги правил на геймод. Но примерно това всичко, половината на геймод е, но другото е на survival. Имам и друга база. Този свят може да го нарека читърски. Но не се казва читърски, а се казва свирко. Свирко е, така ми дойде. Започна го на 1.7.2, а сега е 1.9. Всъщност е 1.10.2 сега, ама аз си го запазих на 1.9. И това, че се хвалех много на добър. Не ме правише добър. Първо, както ви казах, нали станах добър, изведнъж се загубих страстта към изобщо играта Майнкрафт. Но един човек ми каза в ухото и ми прошепна тайната на Майнкрафт. Играй не за да се хвалиш, а за да ти е забавно. И тогава ми дойде разума в кратуната но все пак играх и изведнъж спря да играя. После се заребих по GTA и след това отново се заребих по Майнкрафт. Това сега съм и по двете заребен. Не само по едното. И да, този съвет добре ми дойде в главата. И готово. Стана и накрая този съвет го забравих и сега го спомням. И го оставих и накрая отново тръгнах по пътя на читовете. Просто защото не бях на себе си. Такова ми имаше да, ама. Така, това ми е другата база. Така, както знаете или не знаете, както ви разказах историята всъщност, не както не знаете или знаете или да. Разумът ми не ми подейства доста, малко ми подейства, защото къде? Къде го оставих? С този свят съм влизал последно преди няколко 2016 февруари, може би. Не знам, но много време в месеца не съм влизал в този свят. Да. Ама, честно казано, аз просто мислех, че съм много добър на Майнкрафт. Накрая какво се оказа? Всички ме побили, като пуснах Skywars.
И това се изпълня за съвета и най-вече съм достатъчно добър игра да се сетя, да правя нещата на survival, без да читя. Доста завъртяна история първо това, после пак това, така и... Айрон. И нали самото нещо, което ми дойде в ума, накрая какво стана? Ми стана, че трябва да спра на пауза. Чакайте малко. Та да. Накрая тъй като не бях сигурен, че това ще ми помогне, но преди да стана най-добър на Майнкрафт, най-добър, да. Пак си спомням за съвет и така днес нататък съм решавал да си правя каквото си ща. Така. В този час го изпразних. И в това няма нищо. Така. Тази история беше хубава, надявам се. Но разумът в нея не е да не читвате. Разумът е, че отново трябва да спра на пауза, но съжалявам, ама трябва да спирам. Имам един проблем. Не. Да. Сега. Мисля, че тук го оставих някъде. Кажем, че го оставих някъде тук. Ето къде съм ги оставил. Това не ми трябва, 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 това не ми трябва. Един стак ми трябва всеки случай, ако се има нужда да се изкатервам. Имам си това, това ми трябва. Така, намерих го. Взех ли го? Взех го. Да видим дали ще стане. Защо съм с този скин? Това е гадно. Утре ще взема още. Забравих, че тук започнах един проект. Ама... Какво да се прави? Прави се, че трябва да запълвам дупка. Добре. Ако ли път ви е харесал и светът, който е читърски, ама историята явно ви е казала нещо за този свят. И ако отгаднете загадката, всъщност ще ви кажа браво, че сте отгаднали загадката. Сега ми трябва... Да. И ако сте... Аз ги фърлих. Добре. Да, надявам да сте отгаднали. Който я отгадне, нека ме пише в коментарите. Който я отгадне, нека да... Ще ви подскажа малко набързо. Започва да отгадва с така. Не е важно да... И така. И като я отгадне, да ми пише в коментарите и наградата ще му я кажа в някой друг клип. Така че надявам се епизода да ви харесва и ще се видим. Не. Ще се видим след другия път. И довиждане!